Твоя ден продължава. Аз съм Евгений Генчев. Обтегнатите отношения с Северна Македония тези дни като че ли влязоха в най-горещата си точка от много време насам. Особено след като България се отказа от ветото си, което беше наложила. В същото време едно друго вето все още не е отпаднало върху нашата държава. Някои европейски държави не ни искат в Шенген. И всичко това на фона на политическа криза у нас. Мой гост е Андрей Новаков, който е европейски депутат от Европейската народна партия, иначе ГЕРБ-СДС. Здравейте! Здравейте! Кой е българският евродепутат, на когото може да се забрани да влиза в Северна Македония? Не съм видял документи, но това, което като всички останали хора видях в медиите, най-вероятно става въпрос за Ангел. За Ангел Джамбаски, за Ангел, не сте вие? Не съм аз, поне не съм разбрал да са се разсърдали толкова от Македония. Питам ви вас, защото в списъка пък на македонската левица влиза вашия колега от вашата група, Андрей Ковачев. Защо? Ами това е комплимент за неговата работа по отношение на Македония. Същото трябва да кажа, че вероятно може да се отнесе и към господин Джамбаски, тъй като според мен усилията им трябва да се фокусират върху това криминално проявените хора в Северна Македония да спрат да палят клубове, да спрат да бият хора, да спрат езика на омразата. Не виждам с какво господин Ковачев е навредил на Македония или е обидил някого там. Само че съмнението на Стево Пендаровски, президента на Македония, той намесва руска връзка тук, че който иде евродепутата все още не е посочен заедно с друга група хора около него. Под влиянието на руски интереси правят така, че отношенията между нашите две държави да се влошават. Такива твърдения без доказателства са голяма беля и в Европа сме свикнали да внимаваме с тях, защото носиш отговорност. И ако някой северно-македонски политик си позволява да ги прави, той най-вероятно все още не е свикнал с европейските маниери и е добре да представи доказателства. Ако не, да се извини или да си върне думите назад. Как трябва да отговорим ние като държава? Твърдо. Защото... Кое е твърдо? Твърдо по отношение на изискването техните власти бързо да вкарат заподозрените в съдебен процес и да искаме възможно най-тежките наказания, ако се окажат виновни за това нещо, тъй като това е цивилизования път. Аз съм горд, че има подобни културни клубове в България, например в Благоевград, и те се радват на съвсем спокойно съществуване. Това е европейското, това е нормалното, онова е варварското и ориенталското. Сам, че има две истории. Историята у нас е за това, че един човек, който нарича себе си българин и живее в Македония, е пребит по тази причина. Тяхната история е нещо такова битово, престъпно, нали, в криминалната хроника го квалифицират. Трудно сдържам гнева си. Това се случва от рядко, спорадично, от десетилетие на десетилетие, но вчера чух, и то в лицето ми беше казано, че този човек е бил пребит, защото е продавал наркотици. Да, включително. И аз попитах този човек, обичайно така ли се справяте с всички, които ги подозирате в нещо. А кой ви го е казал това? Това ми го каза представител, млад политик, който идва от Северна Македония, беше на посещение в Брюксел вчера. Такива неща нямат място в Брюксел. От една страна ние трябва да си кажем, че не можем да накараме на сила някой да ни обича. Това няма как да стане. От другата трябва да разберат, че пътя им към Брюксел минава през София. Задължително. Обаче ето сега пак идват избори, пак идва кампания. Темата Македония с... така могат да допусна, че ще бъде една от темите на кампаниите. И ето отново се прокарва идеята ние да върнем ветото. Като казвате твърдо и строго, това опция ли е за вас? Нека да си кажем. България е казала да на преговори на Македония, а не на членството и в Европейския съюз. От тук насетне тя има много преговорни глави и по всяко едно време България може да каже не, стоп до тук, да не може да си затвори главата и да не може да продължи напред. Така че нищо сигурно няма за Северна Македония и членството и в Европейския съюз. Да не говорим, че накрая ще се гласува в Европейския парламент. Инструменти там има да и без да се отказваме от ветото. Много. Понеже отказа от това вето в немалка степен и се дължи и на вашата партия, нали така? Аз не знам дали юридически е възможно да вдигнеш, да го върнеш такова вето. Още повече, че те вече са започнали преговори. Тя има статут на страна членка, на страна кандидат, простете. Да. Но... аз мисля, че от тук насетне има достатъчно инструментариум и механизми, с които те да бъдат спрени към членството. И те са много далеч от членство в Европейския съюз.
такива неща нанасят непоправими щети в техните, по техния имидж. Те са далеч от членство в Европейския съюз, а да, ние сме вече част от Европейския съюз отдавна. От 15 години. Mm-hmm. Обаче се питаме тия 15 години реално, част ли сме от Европейския съюз или сме втора ръка европейци? И справо се питаме. Много хора се чувстват така и аз знам защо се чувстват така. Защото няма обективна причина да отидеш и да чакаш 6 часа на границата с Гърция, за да отидеш да напазаруваш или да отидеш на плаж. Нещо, с което хората в Западна Европа отдавна са свикнали. Има спирка на трамвая пред Европейския парламент във Франция, в Страсбург, а следващата е в Германия, в Кел. Представете си, има две спирки в две отделни държави. Не можеш да разбереш коя държава си. До такава степен са свикнали с това нещо. Това, между другото, да, доста добър и прост пример какво представлява Шенген. Да, да, да. Точно така е. Е, защо не нищат нас? Аз предлагам да обърнем малко пирамидата този път, защото е много лесно, включително на мен, да долу в студиото. Ще се докара много и на зрителите да кажат, тия са лоши, уния са лоши. Да. Не е като да не мога, но не е и самата истина. Добре, бъдете откровен. Истината е, че създадохме... Искат ние, ама ние не можем. Създадохме огромна част от доводите да не влезем самите ние тук в България. Нека да ви дам един пример. Когато човек на много висока позиция в България, премиер, излезе и каже, моята държава е най-корумпираната. Нашата граница е пробита, минава се срещу 50 евро. Пълно е с престъпност. От мен започва летоброенето, аз започвам да ги боря тия неща. И когато сте 3 месеца, някой ти каже, ми, вие сте най-корумпираната държава, всеки мога мине през границата, не може да влезете в Шенген. И свикаш, леле, какво стана сега, те са виновни. Ние... Само това ли виждате като причина? В случая говорите за Кирил Петков от миналата година, който това част от политическото противопоставяне всъщност между ГЕРБ, които бяха в опозиция тогава, и четворната коалиция, която управлява. Отдавам го на лист. Едните казват, това сме го наследили, живеем го този живот, опитваме да го променим. Другите казват, вие пък сте, как беше, аматьори. Спомням си тогава, че вероятно липсата на опит доведе до подобно поведение, тъй като такова нещо не можеш да видиш в чужбина. Ти си ръководител на една държава. Дали за 6 месеца или за 6 години, трябва да си дадеш сметка, че някой преди теб е свършил нещо. Ти може да не го харесваш много, но има 2-3 национални приоритета. Влизане в еврозоната, влизане в Шенген, отпадане на визите за Съединените американски щати. И по тези конкретно 3 приоритета не политиканстваш. Отиваш и казваш, момчетата и момичета, които им пазят границата, са едни от най-добрите в Европа, защото е истина. Те загубиха живота си в това да пазят външната граница на Европейския съюз. Имаме ли нужда от помощ? Трябва ли да се достроява нещо по тая ограда и то да ни помогнат европейски държави? Ето Австрия, например, след посещение тук, казва, че така биха лобирали в тая посока. Не бих възразил на което и да е предложение, в което България ще получи 2 милиарда евро за охрана на границите, за закупуване на техника, за по-високи заплати на хората, които пазят границите, за повече сили на Frontex. Но нека си кажем, от 11 години вече България е готова да влезе в Шенген. Не е защото нямаме камери, не е защото оградата някъде се е скъсала, не е заради... А защо? По политически причини казвате? Последното световно първенство в Белгия беше опустошен половината град от мигранти, идващи от Северна Африка. Тия хора не са минали през капитан Андреево. А откъде са минали? Еми със сигурност не е през България. Не са ли минали от тук? Ама как да минат от тук? Да. Да, така че... Такива обвинения, според мен, са безпочвени. Беше просто повод България да не влезе в Шенген при положение, че заслужава. Октомври месец. Ще се случи ли това? Ще хода ли с трамвая до Солун? Шегувам се, разбира се. Първо ще трябва да построим линията. Да. Но, с метрото. Но на мене ми харесват такива цели. Хубаво е малко по-смело да мечтаем, защото виждам, че това е докарало Западна Европа до положението, в което е. Ще ни излезе ли, минавам към друга тема, ще ни излезе ли солено отстъпката от 25 стотинки, която ползвахме тук през последните месеци за литър гориво, защото имаме новина от вчерашния ден, че Европейската комисия е готова да наложи санкции на държавата ни. Ами, надявам се да не се стигне до това да бъде прието като непозволена държавна помощ. Тук зависи много от това как ще реагира правителството, тъй като хората действително имаха нужда от такава подкрепа. Цените на горивата бяха изключително високи и това беше важно за всяко домакинство. Обаче, ако не си написал домашното в Брюксел, не си обяснил защо се е стигнало до там, тъй като знам, че и други държави правиха така.
Германия също компенсираше потребителите ама на... Ама по този начин ли? Сходен. Не знам как са го договаряли, откъде са взели финансирането, но знам, че имаше... Добре, какво общо има това с конкуренцията и каква би била санкцията всъщност? Ами, от тук насетне трябва да чуем официалната комуникация на Европейската комисия, плюс комисар, който да каже защо толкова се е вгледал в тая помощ. По-претеснително, че няма реакция от правителството. Тук незабавно трябва да се реагира, да се извадат железни аргументи, които и ние, българските евродепутати, да ползваме в Европейския парламент. Но така, за какви санкции става въпрос? Имате ли представа или да не ви... Да не би... Не знам, нямам представа. В Брюксел вашите колеги питат ли ви за политическата криза у нас? Да, за жалост. Какво ви питат? Дали правилно са разбрали, че за пети път отиваме на избори? Да, то за четвърти път извънредни, иначе за пети път в рамките на две години. Да, даже по-малко, на година и 7-8 месеца, тъй като това е конструкция, която им е непонятна, защо как е възможно да се случи. И другото, което беше най-странно да обясня, е защо е новина, че политическите лидери са седнали да си говорят. Нещо, за което господин Борисов призоваваше много дълго време. Те питаха, разбрахте се, че има правителство? И аз им казвам, не, просто са седнали да говорят публично. И защо това е новина в България? Разбирайте, че това какво е нормалното поведение. Какво им казват? Ами, трудно е да шикалкавиш, в случая по-добре да си искрени, да кажеш, че България минава през такъв период, през който учи много и е за добро. И вярвам, че... Това ще бъдат последните извънредни избори. И от тук насетне всички, които са участвали в последните две години в политика, ще си научат урока, че това не е пътя. То не е съзидателно, хората се изтормозиха. Не искам повече да чувам от мои колеги, че сме ударили абсолютното дъно в България и че имиджа ни страда до такава степен, че ще ни трябват години да го възстановим. Като представител на Европейската народна партия, представяте ли си едно съвместно управление на вашата партия тук в България с социалистите? Първо, трябва да кажем, че такава коалиция имаше в Германия, и то много дълго време, но за да имаш, да имаш германски модел коалиция, ще ти трябват и германски социалисти, пък ние нямаме такива. Така че е много по-трудно да се направи този паралел. Едно знам със сигурност. Трябва да продължи диалога, разговорите, защото в него е разковничето. Без повече политика на вдигнат юмрук, без повече епитети да даваш определения кой е мутър и престъпник, защото ти не си последна инстанция, ти не си съдия. И когато говориш за върховенство на правото, трябва да знаеш, че то започва и от теб, особено когато говориш в телевизионни студия, и трябва да се отнасяш с уважение към своите опоненти, така както аз се отнасям с уважение и към БСП, и към всички останали парламентарно представени партии, щом са спечели достатъчно гласове, за да бъдат в парламент. Кой е приемливия партньор на ГЕРБ според вас? Демократична България е естествения партньор. Ние сме в едно и също европейско семейство, семейството на НП. Това би трябвало да бъдат хората, с които най-лесно да се разбираме и да нямаме различия и по евроатлантическите ни въпроси, и по отношението на Украина, и по отношение на начина, по който трябва да се управлява икономиката в България. Очертава се да върви в пакет Демократична България с Продължаваме промяната на тези избори. Представяте ли си една такава евроатлантическа коалиция след изборите, в която вие сте заедно с ПП и ДБ? Към момента трудно. Към момента трудно, защото щеше да бъде много силен знак, ако на онази среща по покана на госпожа Нинова бяха отишли всички. Не за да кажеш съгласен съм с вас или харесвам ви, просто за да демонстрираш уважение към колега, което е най-нормалното. Добре, благодаря ви за този разговор. Това беше евродепутата Андрей Новаков.